Здравейте, приятели! Днес с моята приятелка Русица. Тя ще ви каже и трите имена. Вие, както знаете, аз съм Борислава Вероникова Борисова, но в канала аз съм Русица Асова Георгиева. Да. И с нея решихме да качим видео как правим къщичка за хранилка за птичките. Тук приготвихме някои неща. Това е от една кофа. Ще ви покажем. И ето това. Тук мислим да сложим. Ето, чакайте. Ето тук храната. От тук да седат. И мисля, че тук да правим тук вода. Тук да има храна. Да, може. Тук ще бъде като купичка за вода. Да. Добре, сега ще напълним тук на малкото. И тук вътре вода. А отстрани това ще направим. Свестахме да направим ето тук вода. Да, вчера е така да се държи. Да го сложим, ама той пада. Да се държи. Стане. Ето вижте, е така да се държи. Щеше да стане по-хубаво. Аз един път съм правила в миналият ми YouTube канал, но сега трябва да правя ново. Другата хранилка беше по-добре от пластмасова чиника, но сега от това. Добре, сега ще надробим храна, да пуснем ето тук или долу, да видим дали ще дойдат птички. Да, и там птички има, не може да кажем. Светлината. Ето там. Да, ето има. Тук повече има отколко там. Там сега почваме да правим. Както ви казвам. Да не падне телефона само. Да не падне. Сега Русица добре, взехме зяпето. И тук вчера аз исках да направя тук такава като купичка. Да, за храна. Ама вече се скъса и не ми трябва. Сега ще надробим хляба. Русица ще държи. Това кой ще държи, не знам. Тук мисля да сложим... Може ли да държи? Мислиме, ето тук ще сложиме на обратно. Така. Да. Добре. Ето тук и казвам да се гледа. За тук да слагаме вода. Да, това ще ти кажа. По-добре вода да сложим, нали? Първо. Да. Айде, първо вода ще сложим. Отиди Русица. Айде да ходим. Айде да наила. Това момиче там отзад се казва Данаила. Е това момиче, Данаила се казва. Тя е малка. Тя ми на 4 годинки, нали? 4 е. Сега първо да направим вода. Как трябва да такава чашка? Ето. Абе, не на чашка. Ето тук сипваме. Защото това е вътре вода, ако не се гледа много. Добре, сега ще надробим. Сега ще надробим хляба и ще го сложим и тук. Ще сложим нещата и тук. Да. Бобът ме вика. Айде. Хляба ще бъде мокър, сега тук е мокър. Спокойно, аз ще сложа. Имаме кучета. Може да казах ти. Нищо. Ще вътре ще слагаме. Но те сега пощяха да дойдат. Да, видяхме. Тук направиха си гнездо там. Да, аз дробвам. Мама! Трябва да чакай. Айде, оба. Не, Джак. Джак. Ото е Джак. Това е кучето Джак. Да, имаме още една матия. Да. Сега трябва да внимаваме на кучето да ни яде храна. Да. Верно? Може той. Ма той не обичаха. Той не ядеха. Ета е голямата може. Абе! Не! Ела тук. Влез долу. Долу. Вънка е много топло. Да. Мисля, че 15 или 10 градуса. Дайте един палец нагоре, ако сте правили и вие хранилка за птички. Птичета, да е малко. И натиснете камбанката. Да, и се абонирайте. За канала на Борислава. Борисова. Кой? Борисова. Да, Борислава.
и той може... Вчера, нали, казах, аз, Борисов и сестра ми и Данаило направихме тази хранулка. Да. И искахме тук в дървото да... Ние закачихме, но и така беше, ето така. И така всички... И ние се страхувахме да не паднат птичките и се развали. Да, и затова свалихме и сложихме ето тук. Но Не знам кой го изяде, може кучетата или птиците или гълбите, но не знам. Що ние, нали... Ако у нас има много кучета и може би да те от 100 пъти тук минават. Мисля, че стига, защото те може да не я изядат. Ама те сега идоха. Повече ще дойдат, не знам. Я фърлим да видим. Няма да идеш, защото не сме тук. Знаеш ли какво ще направиш? Ще тук спира, ако не е тук, и почва ето тук. Ето тук и те ще видят, нали, тук хляб и те ще дойдат и тук ще ядат. Да, Наила. Майко. Ето тук малко ще дробим. И ето тук. Да, ето тук, ако не е тук, ако искаш. Как искаш? Да, може и тук. Надроби го ти. Добре, дай да ви покажем как стане. Ето, това около него е хляб. Да, не знаем, вижда ли се, не се. Вижда ли се? Гледа се горе-долу. Ето това е хляб, а ето е водата тук. Малкото кръгче. Водата е много малка, но... Не може. Сега мисля долу да го свалим ето тук. Мисля, че там по-добре, защото там, нали, те тук виждаш ли тук те да идват и виждат, нали, хляб. Не, ще го свалим. Ако на това ще сложим там. Да, може. Защото това е с вода и може... кучетата ще пият вода там. Това си е добре тук. Ние ще пазим кучето. Там ще една дървона каза, тук сложи, че ще го стрежи. Ето го и кученцето. Да. Има, мисля, че има челяст, а той е муха. Ето птичетата са гладни. По принцип птичетата ядат не хляб. Те някои убиват такива ядат. Някои стрелят с пушки, това е много гадно да стреляш птичета. Това е спокойно, това е муха. Добре, хайде, извинявай. Вземи сега Джак. Вземи кучето и ела да сложим пейки и да гледаме отстрани дали ще дойдат. Кучето знам, че ще дойдеш, но няма. Това идва с нас. Хайде, миличък. Вижте хора как го взех. Вижте. Хайде, миличък. Добре, сега там ще сложим една пейка, за да седим. Добре. Ето взех една пейка. Опа. Пейката. Значи там в сенката, защото тук няма нищо да се вижда. Трябва да се държа. Какво прави? Да, задържа. Да видим какво. Не знам. Добре, вземете си още. Отиде да яде. Хора, отиваме да... не, тук е. Няма да яде храната спокойно. Ама елате, те сега ще влизат долу да ядат. Айде, Данаил. Ето Борислава. Мисля, че там в сенките няма да не виждат. Тук ще се виждаме слънце и нищо не се вижда. Ето тук в сенката е по-добре. Ето така е по-хубаво се вижда. Ето хора. Ето. Отзад много е светло. Това е много мраза, честно. Виждаш как е светло? Това много мраза така да бъде. Може да го правиш. Как? Да, не, нали, много светло. Така по-добре. Не, малко чука. Сега няма да се гледам. Така, чакайте, аз ще права съм. Така. Добре. Сега да вземем още една пейка. Пак да се виждаме как се прави това. Трябва. Добре, сега взимаме пейката.
Взимаме я част от мен. Дай да дигна. Чакай. Ох, сега съм стопчета тук. Добре, пускаме. Ето тук. Айде. Виждате? Само Съдиме. Чакам в мен. Ние ще се борим с вас. Не знам. Ако не, дайте там да сложиме. Ето тук е по-хубаво да се... Ето тук я. Чакай. Ето тук. Чакай. Да. Направо да се направим тук пикник. Не, питника, но не се гледам. О, това е ужас. Какво направи? Абе, зайде, чак да се гледаме, али? Ще го вземем на ръце готово, като искаме ще ги продаваме. Това мисля, че сега почва да ли да се прави. А това добро мисля да ви срежи. А чакайте. Аз да видя. Кучето яде! Русица направо ще те убия. Глей, то направо изпразни. Айде бе. Направо с писмани. Какво направихме сега? Ела. Сега ще ударя, ако искаш ми се сърце. Той така ще те зяде. Тебе. Те. Еми хора, мисля да затворим видеото, тъй като вече чакаме от минута, няколко минути или час птичките и те ни идват. До сега ние сложихме пауза. И птичките въобще ни идват. Добре, ще се премести малко по-натам, за да гледаме. Но тук е там много слънца. Еми, за да гледаме да не го изяде кучето. Еми, чао хора! Ще качим едно видео в YouTube канала, как птичките ядат. Ако ядат въобще, ще се хвърлим по-натам. Ето тук някъде. Днесах телепейката, служете я тук. Ето. Ето тук ще седим. И ето там. Ето там са нещата. И ние тук ще седим. Там горе и по-добре ще се вижда. Не, тук, хайде. И елате да кажем всички чао! Чао! Приятели!